Здравейте, приятели! Сега ще направим форма за записване към имейл бюлетин чрез таблото на WordPress и функцията MailPoet, която трябва да е инсталирана. За да направим форма за записване, отиваме на Forms, форми и тук ще създадем нова форма за записване на нови абонати. Отиваме на плюсчето, нова форма и избираме от предложенията а, каква форма искаме да създадем. Може да е поп-ъп. Ние специално търсим за записване за бюлетин. Тук има такава, може да разгледаме и други предложения, които да използваме, така че всеки да избере, както може да се започне и празна бланка. Аз бих избрала форма за записване в бюлетин. Копчето Select натискаме и тук започва видео, което може да ни полза. Как ще изглежда нашата форма? Така, сега, ето тук в дясно виждаме това е името на формата. Избираме имейл списък, към който да се записват нашите абонати, чрез кликване и от падащото меню избираме списъкът, който излезе. Тук след а, като нашият клиент се запише, ще получи съобщение или може да отиде на дадена страница за благодарност. Най-лесно е да му изпратим съобщение. Например, благодарим ви за включването или записването. Моля, проверете вашия имейл или спам за потвърждение. Така, сега, ето тук имаме една картинка, която като кликнем може да махнем. Ако не ни харесва, както и надписа, също може да го изтрием, маркираме, изтриваме, но остава като заглавие, така че отпада с меню изтриваме. Това също може да го изтрием или просто да напишем. Каквото желаем записваме. Тук може да променим също така заглавието. Така, може да променим стила, да е планен. Може да променим шрифта, ако искаме и така нататък. Като кликнем на полето за въвеждане на адрес, в дясно можем да сменим лейбъла или етикета. И тук, като кликнем на този бутон за записване, също му сменяме текста.
От стилове също можем да изберем и друг цвят, който ни хареса. Тук имаме изречение и може да го преведем. Сега тук има линк, който води до страницата за политиката за поверителност. За да запазим този линк, може да започнем да пишем тук между буквите на тази дума и след това да изтрием излишните отстрани, за да сме в линка. Защото ако изтрием цялото, ще изтрием и линка. Тук влизаме в линка. Маркираме и даваме този стил в италик стил. Така, допълнително. Добре, тук по-нагоре имаме запазване и на етикета на формата, на Form Placement, къде ще бъде, избираме, може да изберем да е под страниците, да е поп-ъп, да се слайдва или да се плъзга, а може да избереме през шорткод къде да поставим. Т.е. този код го копираме там, където искаме да бъде поставена формата на избраната от нас страница. Тук може да ограничим ширината на формата в, да кажем, 380 пиксела и това ще се вижда както на мобилни устройства, така и по този начин и на десктоп. Запазваме и може да отидем на страница, където да поставим този код, който сме копирали. В зависимост от това какъв е редакторът на вашия сайт, може да ви се зареди тук елементор или обикновена страница. Тук работим с диви, но това няма значение. Където и да е, вие ще имате. Ето тук има една предишна форма, която вече трябва да се замени. И я изтривам тази форма. Преди това ще добавим поле. Това трябва да се случи, какъвто и да е редакторът ви, се нарича short код или кратък код. Да видим как е записано. Тук е записано като код. И поставяме това, което сме копирали. То се зарежда отдолу, тази изтривам. И сега искам да центрирам, да видим дали това ще стане. В зависимост от вашия редактор, вие ще имате различни опции за дизайн. И ще прецените как да разположите своята форма. И така, от тук, когато се запишат хората, трябва да получите съобщение, че имате нови абонати, а тези нови абонати ще получат автоматично поздравителен имейл, който настроихме в едно
предишно видео. Запаметявате промените на страницата. Съответно тук в Divi редактор имаме бутон Запиши. Ако имате за довършване, може да направите довършителни неща, като например, тъй като виждам, че тук фонът се слива с цвета на полето, ще опитам да а, променя това. Ето background, ще го направя бял. Така, border е граница. Искам да има граница, т.е. да е очертано полето. Изписвам едно, за да се вижда. Тази граница може да е различна от тях. Разбира се. Ето така, запазваме. Так, добре. И да видим какво се е появило. Така, тук вече виждаме по-добре. Сега можем да направим тестово записване, за да видим как ще изглежда съобщението за записването. Изчакваме малко. Отиваме на страница за потвърждение, че не сме робот. Тази опция може да я махнем, ако искаме. Добре. Бъркали сме кодът за сигурност. Така. Ето го съобщението. Благодаря за интереса. Заповядайте за още идеи, ако желаете консултации и съвети. Пожелавам ви изобилни, плодотворни уебсайтове, за които да се грижите и те да ви носят успех и развитие. До скоро!